Добро утро, момичета! Днес съм ви подготвила тренировка с прашката. Ще опъваме, базикам се, разбира се, ще използваме еластици и ще правим горно тяло с тях. Подгответе се всички. Най-лекия ще го използваме за загряването, а след това ще преминем към по-тежките от тях. Затова ви казвам да си подготвите всички. Ще направим тренировката по този начин. Загряването правим упражненията от основната част, няма да се променят. Просто ще използваме най-лекия еластик, както вече казах. Изправяме се хубаво, поставяме еластик на китки и изнасяме ръце в страни, събираме ги, но не до край. Контролирано. Дишваме и стишваме. Още няколко. Достатъчно. Сега стъпваме с един крак върху него и единия крак се изнася по-напред. Отвеждаме пак таза назад, подпираме се и издърпваме. Като ръката я движим до корема. Може да го правите и седнали, но аз не харесвам да правя упражненията седнали. Седнала. 7, 8, 9 и последно 10. Махаме еластика от този крак, слагаме го на другия и правиме също. Пак подпираме се на преден крак и започваме. 2, правим 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Махаме еластика, хващаме го с една ръка, прикарваме го точно по средата. Другата го хваща в другия край. Ръката отива на рамото и изпъваме ръка до край. 3. Правим така 10 на всяка. Още 4. 3. Обратно броене. 2. И последно 1. И сега, както са така ръцете, просто ги разменяме. Дясната отива на рамото и започваме да работим с лява. Още едно. Достатъчно. Сега ръката се прекарва зад нас на кръста. Движим ръка напред. Връщаме. Напред. Връщаме. Още веднъж. И сега просто разменяме ръцете. Сега дясната държи еластика, движим лявата. Изпъваме напред. Достатъчно.
И сега настъпваме еластика отново. Този път правим бицепсово сгъване. Като тук може да подпрете лакта или да го придържате с ръка. Още веднъж. Пускаме. Сменяме краката и пак. Готови? Почвам. Горната част на ръката е залепена за тялото. Основно отваряме ръка от лакът. Шест. 7, 8, още 2. Махаме този ластик и взимаме следващия ластик, по-тежкия. Сменяме цветовете, поставяме го пак на китките, изпъваме ръце напред, отваряме, събираме, контролирано. Достатъчно. Настъпваме еластика и се подпираме над коляното. Готови? Започваме. Контролиран. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Сменяме еластика на другия крак и започваме с него, с другата ръка. Четири. До край. 5, 6, 7, 8, още едно. Махаме еластика, изправяме се и ръка на рамо. До край отваряме ръка. Шест, 7, 8, 9, 10. И работим с другата ръка. Сменяме рамото, сменяме ръката. Почваме. Още едно. Ръка зад нас. И започваме. 2. Вие не е необходимо да се въртите. 3, 4, 5 и 5 и 4, 3
2, 1. Отиваме направо на другата ръка. Нямаме нужда от почивка, тъй като работиме с различни групи мускули. Затова и не спираме, а отделно, че и работим с различни ръце. Редуваме ги. Това ни позволява да спестим време от почивка. И продължаваме с бицепсово сгъване, настъпваме еластика и подпираме се. Сгъваме, отваряме ръката, сгъваме, отваряме. Осем, още 2, 9 и 10. Сменяме краката. Пак се започна. С усърпването отвеждаме таза назад, подпираме се и сега. Три. Обратно броене. 3, 2 и последно. Махаме този еластик. Сега взимаме следващия, по-тежки. Имаме прогресивно натоварване по този начин, сменяйки. Може да си поемете глътка въздух. Вода, ако имате нужда от такава. Изпъваме ръце и пак поставяме на същото място еластика и започваме да ги отваряме. Не събираме еластика. По-трудно ли? Последно. Настъпваме го с левия крак и подпираме се таза назад, стегнат корем. Почваме. Последно. Настъпваме еластика с десния крак и работим с лява ръка. Девет и последно. Достатъчно махаме еластика, изправяме се, поставяме ръка на рамо и правим трицепс кикбак с еластик.
Как го усещате това? Още веднъж. Достатъчно. Сменяме ръце. Дясна да идва на рамо. Държим здраво. Този еластик е по-тежък. Започваме. Отваряйте ръка до край. Достатъчно. Еластика идва зад нас. Ръката идва зад нас, еластика идва отстрани. И отваряме ръка напред. Последно. Достатъчно. Сменяме ръцете. Работим с лява. Започваме. Последно. Достатъчно. Продължаваме с бицепсово сгъване. Настъпваме еластика и сгъваме ръка. Отваряме до край. Сгъваме максимално. Контролирано. Вие го контролирате, но не той вас. Още две. И последно. Продължаваме с другата ръка. Готови. Започваме. Отвеждаме таза, подпираме се и сгъвам. И 7, 8, 9 и последно 10. Хареса ли ви? Сега едно последно упражнение, имаме финиша. Поставяме ластика над лакти. И правим лицеви на колена. Готови? Сега ще видите колко ще ви е лесно с тях. С ластиците. Четири. 5. Лесно ли е? 6. 7. По-лесно е, нали? 8. 9. И последно
10. Изправяме се. Махаме еластика. Ако искате, може да продължите с всичките. Обикновено са 5 в комплект. Разтръскваме ръце, но това е ваш избор. Задържаме дясна с лява и просто гледаме напред. Не забравяме да дишаме. Хайде на ум да си кажем една благодарност. За какво сме благодарни днес? Пускаме тази ръка, задържаме другата. Казваме още една благодарност. Няма как да прекалите с благодарностите. Има как да ги пропуснете. Затова напомняйте си. Намирайте позитивното във всяка една ситуация и бъдете благодарни за нея. Защото тя се случва с причина. И вземете своя урок, за да не се повтаря. Ръка поставяме на гръбначния стълб, обутваме с лява. Дясно. Не е залепена ръката за главата, за да можем хубаво да разтегнем. Пускаме дясно. Лява поставяме на гръбначния стълб. Побутваме надолу. Отваряме ръце, кръстосваме ги зад нас. Изпъваме ramена, ръце хубаво, максимално. Повдигаме ръце назад колкото можем. Пускаме и се прегръщаме. Потупваме се по рамо и се поздравяваме за добре свършената работа. Пожелавам ви един вълшебен ден, момичета, и до следващото видео!